Аз съм Александър, ние си играем Star SK8D. Не знам дали произнася правилно на играта. Искам да се завърта. Хора, да знаете, че почна поредица на Clash of Clans. Пак ли се блъснах, бе! Тия тъпи номера. Не са тъпи, ама не трябва с някой път, защото само заради тях се блъска. Едно ниво го минах 20 минути. Това ниво съм на 12. Опа! Бъгна. Бъгна. Пак бъгна. Какво става, бе? За малко се блъсна. Да засилим се направи 15 ниво и сложи малко. Аз съм 13 и минава една минути. Чак. Но съм зле. Луд съм на тази игра, като право умира. Не всеки път, ама. Това е момиче. Ето към мъжа. Как не е да е блъсна? Хора, за туториал как да си направите ферма. Много ви е харесал. Измисли този начин. Не съм ви измислил. Пробвам си там някакви неща и видях този начин. Точно едно като моята. Как мога да се превърта и да се пусна в тъпа кола? Хора, лятото само влога. Лятото с приятелите малко не мъж мъж. С друга приятелка сигурно. Не само ние с него момчета. Сигурно. Не знам. Аз си викам приятели в нас, за да си играме на своите месте.
15-то ниво, 14-то. След ми е 13-то и като ми е 14-то, тогава не може. Много съм зле на тази игра с колите като има. Много съм зле. Само така, ако... Да... Те факам... Колко съм зле... Факам играта. Как може да слушай коли? То казва с 1000 км в час. Не, 1000, ама. Трябва да се завърта. Гадно завъртане. Остави само едно ниво да мина. Дразни. Ето ми показвам отдолу колко ми остава до финиша. Там да видим колко мини и с колко мини час се движа. Така да бъде двойно правилно. Не мога да правите ето така и да го натисти другото. Завъртваме. Добре. Добре, че и на повече другото път. Ого! Ей, да, ти се въртваме. Мога да такова нещо. Не, сега като ми това ще ви покажа рулетка, нещо като рулетка. Игра ви дал скинове. Не знам ли дал други неща, ама е само скинове ми дал. И това момичето, и това момиче. Какво се развива, ако бях се засилил много. И скокчето беше малко по-високо. Не ще представя. Кола. Как бързо идва. Тук камион ми се изпречи на... Не, имам 2 бурито. Значи сега ми стават много бурито. Сега ще се така и ще свършим ето. Трябва да имате 100 парички. Ще остава линк към играта сигурно в описанието.